Ако и след това видео не знаеш как да си подредиш тоалетната хартия естетически, просто ще се караме. Писнало ми е да виждам подредени холове, а в банята да цари хаос. Днес ще правя дип клин на банята, в която ми е кучето ми и ви взимам с мен. Колкото и добре да почиствам ежедневно банята след всяка кална разходка с кучето ми, все пак има нужда от такива дни, в които посвещавам дип клин на точно тази баня. Понякога много се дразня, когато съм почистила перфектно всички стаи, но само баните цари хаос в тях и когато особено тоалетната хартия е разхвърляна. За мен това трябва да бъде естетически издържано и също така да бъде практично и удобно. Сифона винаги е пълен с козина от Норд и това трябваше да бъде почистено също. Винаги съм смятала, че живота на човек може да го познаеш по дома му и това как изглеждат шкафчетата, които са затворени и банята, на която се затваря вратата. Това далеч не означава, че всичко е перфектно, както и в живота. Между другото, вижте тази парочистачка колко добре почиства фугите и силикона, който е нацапан от кълта. Така да и в живота не винаги всичко е перфектно, но пък трябва да отделяме такива дни, в които превеждаме в нормален ред нещата, които са хаотични. След като почистих с препарат парочистачка и изплакнах, е време да подсуша банята и да се ориентирам към прозореца и огледало. Всички препарати, които бяха наизкарани, прибрах под мивката. А след малко ето тук ще подредя и тоалетната хартия. Ако се чудите защо чистя бойлера, ами само хора с кучета могат да разберат какво означава едно куче да влезе в банята, да се разтресе и да се разхвърчат навсякъде лиги и кал. Сега ще ви покажа и как обичам да съхранявам по креативен начин Milde премиум тоалетната хартия в ето такива кошнички, които са в много хубаво сламено, но в тъмен цвят. След малко ще ви покажа как намирам място и на двата пакета, за да ги съхраня в банята, да бъдат на удобно място, но както казах, да бъдат и красиво поднесени. Нямаше как да не взема и други декорации, защото банята е като всяка друга стая и трябва да бъде уютна и красива. В моите бани винаги трябва да присъстват и цветя, така че зеленичкото е абсолютен мъст. Ето как съхранявам и другата част от тоалетната хартия Milde. Скривам дискретно с ароматизатор и така изглежда вече почистената и спретната баня. Да, аз съм Моника от Приятели и обожавам чистота. След като всичко е по местата си, за финал слагам една таблетка в тоалетната за екстра чистота. Сега е време да станеш, да почистиш банята си и да си подредиш тоалетната хартия.